Здравейте всички граждани на Стара Загора. Знатен клуб Стара Загора иска да призове всички граждани на града, малки, големи, мъже, жени, да подкрепят нашата кампания против насилието срещу жените. Нито 25 ноември до 10 декември са международни дни, в които всеки, който иска, може да изрази своя протест против насилието с този оранжев цвят, който е цвят на добродетел, жизнерадост, красота. Ние искаме да изразим и да кажем нашето гласно не срещу насилието. Всеки, който иска да ни подкрепи, е добре дошъл, да му разкажем повече, да получи от нашите листовки и да изрази своето гласно не срещу насилието. Благодаря на всички. И ако някой има нужда от помощ или подкрепа, може да се обърне към нас. С удоволствие ще направим всичко, което е възможно, за да му помогнем. Благодаря ви много. И ви благодарност на Луки Бъчваров за това, че разреши тук да се появим пред вас и да кажем нашето на насилието във всичките му форми. Няма значение на жени, на деца, на мъже, на улицата, навсякъде, където съществува. Не на насилието, заедно с Луки Бъчваров. Аз ви благодаря на вас, благодаря на тези прекрасни дами, които знам, че из цяла България правят само добри неща. Когато имат някакъв апел към вас, слушайте се в него, защото този апел наистина е много истински. Затова нека кажем не на насилието и да на истинските български християнски празници. И на веселието!